През 1932 година във високата част на квартала Спорухово се строи училищна сграда за подлежащите на обучение деца от района. На 25 август 1950 година вратите на същата сграда се отварят, за да приемат за учебната 1950-51 година първите 150 ученика на самостоятелното начално училище Васил Левски. На 1 септември 1950 година училищният праг с вълнание и трепет прекрачват най-малките ученици – първокласниците, децата родени през 1943 година. Учениците са разпределени в 4 паралелки. Сградата на училището се състои от 4 класни стаи. Наличната материално-техническа база е много скъдна. Още през първата учебна година училището получава първа награда на градския преглед на училищните хорове за отлично представяне. Постепенно броят на децата и паралелките се увеличава. През 1958-59 година паралелките са вече 11, за което са необходими класни стаи. За целта е отчуждена къща на улица Найчо Цанов, която се ремонтира с учебна цел. Увеличава се и броят на учителите. 1960-61 е пикова за училището по брой ученици – 605. Наймат се нови помещения. Така начално училище Васил Левски със своите 16 паралелки и две групи подготвителна е най-голямото начално училище в града, като в клас са по 35-40 ученици. За учебната 1961-62 се открива и първата занимание за самостоятелна подготовка на децата. Учителският колектив полага много усилия, за да се утвърди сред обществеността като екип от добри педагози и професионалисти. Така през учебната 1966-67 година Съюзът на българските учители го удостоява със званието «Най-добър учителски колектив на град Варна». През годините продължава работата по изграждането на училищния двор, асфалтират се спортни площадки в централната сграда и в филиала. Родителите активно участват във всички извънкласни инициативи на училището. Учебната 1972-73 година минава под знака на 100 годишнината от гибелта на патрона на учебното заведение. Кипи усилена работа за достойно отбелязване на събитието. Правят се конкурси, състезания за лъвски скок и други съревнования, традиция, която се отбелязва и в наши дни. В периода от 1974-1989 година начално училище Васил Левски продължава своето развитие. Колективът на училището става инициатор в организирането на педагогическа школа за учители от училищата в района. Комплексно-интегралният подход става основен за обучението и възпитанието на учениците. Учебната и извънкласната дейност се поставят на творческа основа. През 1986-87 година се поставя началото на една инициатива, продължаваща и до днес. Приоритетно да се работи за обучението по математика, за развитие на логическото мислене и за интелекта на малките ученици. Разнородният етнически състав на учениците изисква умения за диференциране на обучението. Разискват се проблеми на обучението на деца билингви, както и разяснителна работа с родителите. Отново инициатива, продължаваща и до днес.